и Дега. Добре дошъл в нашия уникален, перпендикулярен, професионален канал в студио Вашка. Град Ямбол, краят на видеооператорите. Kendisi zaten doğal güzel. Canım benim, ben kıymetli.
bu ömrüm veda olsun. Gülüşü yeter, o bakışı yeter. Yok aman yok yok, senin gibisi yok. Gülüşü yeter, o bakışı yeter. Yok aman yok yok, aşkım gibi yok. O bakışın var ya, beni benden alıyor canım. Aman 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 aman, sensin benim canımda. Senin için gerekirse dünyayı yakarım ben. Aman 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 aman, derdimin dermanı sensin. Мои са, защото аз те носех на ръце.
si sam ti na sveta. Ti znaj će moja karaka je vrhu te. Ti imaš Bog koji to te ceni i na race od sište te drži. Ne si sam ti na sveta. Ti znaj će moja karaka je vrhu te. Къде си ти, Господи? Забрави ти за мен. Чуваш ли моя вик? Виждаш ли моите сълзи? Пак ли аз ще плача с глас? Пак ли аз ще търся мир? Няма те, къде си ти? А мен душата ме боли. Сам вървя, сам вървя в света и моите стъпки се виждат в пръста. Сам вървя, сам вървя в този свят и моите стъпки се виждат във пръста. Чадо мое, стъпките, които се виждат, не са твои. Мои са, защото аз те носех на ръце. Не си сам ти на света. Ти знай, че моята ръка е върху те. Ти имаш Бог. Ти знай, че моята ръка е върху те. Ти имаш Бог, който те цени и на ръце от си ще те държи. Не си сам ти на света. Ти знай, че моята ръка е върху те.
komşular, anasında babasında neler. Bizim kızanımız oynuyor, bütün mahalle yakıyor. Gelin de bakın komşular, anasında babasında neler. Bizim kızanımız oynuyor, bütün mahalle yakıyor.
Чо? Музика не му идва. Али хаван. Ale, ale, ale. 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 Ама аврикачи е наче, аврикачи е насте, хазо си раломаро. И ко наври, аврикачи е на си раломаро. Давай, хамике, качо, бела. А старо, че си шо там? Мори, икачо пушку. Мориан, и джалео панел, и джале, давай, и кане ломаро. Ivane, ce fari geala e cu aia? Te comporzi aia! Și dacă ai și eu, e ca aia! Azi, ca ce bibie cu spune? Адвокако, како? Еко, суми! Абе, сумека, Марчо! Еко, суми! Ае, лашема! Ара! Лача! Лача, сите лапа! Черна! И черна! Лаке, само лаче! Бе, давате! Маша, шумна! O babiaki, o barika stengeraki, dala urmaya laka da. Hace sira, çünkü yağmur cala, nalaba mu cala. Misaka, o cala fiyori. Makin pa o. Elan baka. Kaka manda. Bota çekezi ya bir bilaki be. Vendak na çoladi ya. Ми бори камни, може да перел от 6 до 5 аз камни. Ай, че, че, дай боже, дай боже, да са чува. Ай, кинжа са. Иди най костуми. Елай, за мен ли каро да е? Пълна ке, това. Битка чела, е костуми. Андре, може да е? Яни чела е ко жали борича. И би бил чукати чела е костуми. И халичка не палеш ко чай чела е костуми. А чо, нашинч? Нашинч. Ача на нашина гал. Филипа, чела е костуми, би би гене. Паона, коли сте? Ети ми глена, ета и дай чела е костуми. Нашо до караче. Никола, му шукай душанка и пустуми. Дети душанка, мам ти деса, че буря. Океан или биби, и бари биби, че ела и пустуми. Ой, я сутки, мам, я сутки, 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 я
си. Оръжаки, стикни пари, че е най-просто ми. Ти, пари, че е най-просто ми. И би бил човек, че е най-просто ми. Дош, Валифайки бори, че е най-просто ми. Сара, чале, я мамо, ето ще си гираш. Обуша, ески бори, че е най-просто ми. А така на пълно? Остани нас, киром не е просто ми. Чила. И биби чила. И биби. Нас кеја дја бира? О, кад ки дам бира? О, паша, аз кеја чу. Аре, паша, ти не си ја. Е, просто ми. Мечија ки бори чила. Добро да. Не баро чо? Ела, бурам, иди пиви. Деме, ке костуми, поадаши чиела, сукладаши. Постигно не ме. Аре, леве, тука, прокере, допечкаме. Давай. А, чо, фонари, нали манговче? Ага, ага, ти киято. Кака теме дела боркански ромни, баба? Кака е интересно? А? Осисенски ромни. И би бил осисенски ромни. Какао, бабата? Астанка. Кака леса стей, баба чила? Чорапа. Пампера. Е, кай костюми? А че те дам тук цовра? И руба чила и костюми. Да, чела ми херамики ели в састиви си. Не, да, не толку. Деш да чела ми джешта и мила и ба. А чо, как он чела? Мет чела. Да, деш да чела и мила. Састиви си ти. Кале утром чия. Кака е чела и биби и буря лески. Биби. Да е ксит ни чей. Да е чей чела лески ни чей. А чука скила бо. Това те стати ми скила. Аре джабаро марияки да бил ме чепи пастума. Аре чепи. Паяска старда си камера по Пеменниковски. Та и панч пустума чила лески. Са сто без лотел перо. Ела така старале зела ваше. Ела камера. Ајде, дека ста. Ајде, многи бира го тема. О, дујте нечо, дујте нечо. Чи да се е костюми? О, да, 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 те костюмка, мало. А шо? Мале, каме се чи? Да, на. А че това, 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 това. Ола, джаста, ле? Сара, да вармела, ле? Очереско, пенсиона!
Haide să-i mă cred, să mă, haide să-i mă cred. Limonada,
Давай!
бе, бе, шкури дали. Айде, ти ми дам. Да, трябва да си кава. Бе, ти кава народ и със собя, да си тука.